От средата на февруари месец, след приключване на обилните барежи, започна се наблюдава едно пропадане на улица Батовска в горната част, в близост с улица Никола Петков. Ясно се вижда, че това е проблем, който е стоял и преди назад с годините, защото това олягане на пътното платно е точно очертано в рамките, където преди това се е извършило ново асфалтиране. Ние като общинска администрация предприехме веднага след малко да утихнат нещата за снимане на подземната инфраструктура. По улица Батовска вървят два основни колектора. Единият е битова канализация, другият е дъждовна канализация. Първото, което направихме, заснехме битовата канализация, която се намира точно по средата на пътното платно. За наше щастие се оказа, че тя не е компрометирана. Успоредно до нея, непорядъка на около по-малко от метър, върви дъждовна канализация, която е с диаметър фи 1000. Това е записа от камера на дъждовната канализация. Този участък се наблюдава на буквално на около 3 метра от ревизионната шахта, която се намира в малко по-надолу от кръстовището. Виждате как е смачкана. По думи от други хора, които са във времето са били присъствали, казват, че този проблем е бил и преди това и може би заради това в момента пак наново се получава този вариант. Аз тук искам да отбележа, че нямахме възможност още миналата седмица да го изрежем, да го насипаме, да трамбоваме и да го асфалтираме, тъй като дейностите по Добричка и Попея още не бяха приключени, но при такава ситуация е просто абсолютно невъзможно и просто няма как да бъде извършено такъв ремонт на уличното платно. Това, което предприемаме в момента, в петък ще има комисия, ще се създаде комисия, която ще има представители на регионалната колегия град Добрич от Камерата на инженерите в инвестиционното проектиране и то по-точно секция ВИК. Този запис ми го предоставили, за да се запознаят и те с състоянието на подземната инфраструктура и максимално бърз срок да се направи така едно техническо решение, което да е устойчиво с времето, естествено, за да можем да подменим тази тръба. Проблема е, че тази тръба е с доста голям диаметър и ще има доста сериозна интервенция върху самия път, върху пътното платно. Също проблем е близостта им с битовата канализация. Най-вероятно, тъй като камерата не може да слезе по-надолу, тъй като виждате, че колектора е разбит и няма как да слезе надолу. Може би ще трябва да проверим и в по-долния участък, който е от прага на около 100-150 метра до следващата ревизионна шахта, да не би и там да има пропадане. Това е като цяло състоянието. Максимално бързо, експедитивно ще гледаме да работим. Всичко облечено с съответните технически изисквания и проектна част, за да имаме една добре извършена работа, да не е след време пак да се връщаме към същия проблем. Това е проблем, който е с годините, по някакъв начин е останал неглижиран. Пак се повторя, ясно личат следите на пропадането, което е било преди време, преди може би 10 на години, този участък пак е бил наново ремонтиран. Това е, което мога да кажа за този участък. Действително е сериозен. Улица Батовска е изключително натоварена. По нея се движат и не само леки автомобили, градският транспорт. Това е път, който води към големите магазини, които се намират по пътя за Албена. Така че за нас е приоритет да бъдем максимално бързи, да можем да го извършим този ремонт, но той като цяло не е, като техническо решение не е толкова елементарен и по никакъв начин не трябва да се неглижира.